Приятели, здравейте! Вижте колко е интересно. Тъмните облаци. Това е водата вътре в тези облаци, която е отражение на това, което мислиме ние хората. Уникална природа. А това, което реално погледнато е в тези облаци. Водата, вие знаете, че тя е прозрачна, тя не е тъмна, а всичко, което виждаме, когато погледнем нагоре, това е нашето отражение, нашите мисли, думи и действия. Така че може да променим тези мисли, думи и действия и тогава, както виждате, ето тук, горе, вече почва светлината да се показва. Това се случва, когато приемеме нещата такива, каквито са, когато не искаме да ги променяме. Когато приемеме природата с дъждът, който носи за планетата, за растенията, за всички живи същества, тогава е много вероятно и тези тъмни облаци, които виждате, да се променят. А не, че тук е едно прекрасно място, в което много хора отдолу чакат своето измиване, така да се каже, да променят мислите си, за да може да се покаже и слънцето, светло-синият цвят, който е цвета на гърлената чакра. Когато отвориме този канал, реално погледнато, ние ще имаме достъп от розовия цвят, в който живеем. Това е чакрата на условната любов, тогава ще може да погледнем през облаците светло-синия цвят на небето, за да стигнем до слънцето, където е нашата епифиза. Така може да направим и връзката между сърцето и съответно мозъка. Това беше, приятели, от мен. Беше много вълнуващо. Исках да споделя с вас тази интересна картина. До скоро, до нови срещи!